на предпоследното или по-предишното събиране на Българо-македонската комисия на държавно ниво, в която, която работи вече няколко години, и която буксува абсолютно, защото българската страна излиза с документи и с факти, от обратна страна гледат в тавана и казват, след малко ще обядваме. Стигна се до един момент, в който вече няма да казвам за коя историческа личност, станаха абсолютно ясни нещата, на което македонската делегация дойде и каза, нас вече фактите не ни интересуват, ние ще отговорим с принципите на мултидисциплинарния подход и като представители на македонската държава. Това е като да дойде някой и да го попиташ, ти знаеш ли френски, той да каже, не, но имам джобно нощче. Това е истинска реплика на македонската делегация. Да. Вие не се ли разсмяхте там? Вие сигурно сте се спогледали като... То вече не е и до смях.